Здравейте хора, днес ще ви покажа как да заредите 2 по 2. Нека първо да си разбъркаме купчето. Ето така. И да започваме. Първо трябва да намерим двойката на това. Примерно, това не е първото. Трябва да... Първо, така, да обясня. Първо се реди първия ред сега и след това втория ред. Сега ще ви обясня как става. Трябва да намерим ъгълчето с синьо, другото ъгълче. В случая ето тук. И трябва да го сложим до него. И с едно движение в случая стават. Това е двойка. Така, да запомните, това е двойка. Сега, ето, това е двойката на това. И пак с едно движение го качваме. И последното е ето тук. Сега, не може просто да го качим, защото това се влияе на движението на това. Тоест, ние трябва да дръпнем този ред, да го качиме и после да върнем. И ето това се нарича първия ред. Виждате ли? Така. След като вече сме наредили в първия ред, трябва да наредим втория. Тоест, какво имам предвид? Трябва да намерите ето такова ъгълче. Ако нямате, сега обяснявам каква формула да изпълните. Трябва да ми гледате какво правя и ако не схванете, да гледате още пъти и още, докато не научите формулата. В случая аз имам. Ако и вие имате такова вдигнато нагоре парченце, просто трябва да го сложите ето така. Не казвам, че трябва да са еднакви всеки път, защото в случая, примерно, това можеше жълто да беше отгоре. И аз трябваше да го сложа тук. Тоест, това става двойка. И когато ги съединиме, имаме двойка. Така, сега обяснявам. Това, сега която ще покажа формула, е за как да обърнете ето така. Това не го правете с вашето 2 по 2, но ето така ще обърнете парченцето, което трябва да бъде. Сега, в случая, това не е правилното парченце. Виждате ли? Тук е синьо и оранжево, а тук е зелено и оранжево. Тоест трябва да направим ето тази формула, за да разместим тези три, докато не си пасне ъгълчето. Хоп, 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 хоп. Ето, в случая при мен веднага се нареди. Това може и при вас да не се случи. Сега ще си го разбъркам пак. Опа. Сега ще го разбъркам пак. Ще го нареда докъдето бяхме стигнали и ще ви покажа за какво става въпрос. Една секунда. Хоп. Ето сега, в този случай при мене нямам нагоре жълтичко. Тоест ние трябва да го обърнем с ето тази формула. Сега ще ви я покажа. Искам ви цялото внимание, за да ме разберете. Ето, гледайте сега. И винаги това да бъде отдясно. Отдясно. От другата страна не може. Отляво реално може да се използва, но за начинаещи това е по друг метод, който аз го използвам като хода по състезания, защото това ми става по-бързо. Така, сега това, за да го обърнем, правим следната формула. Ето така, нагоре, цялото ви внимание искам нагоре, насам, 2 пъти надолу, насам, нагоре, насам и надолу. Така, сега се обърнало, но това не е цялата формула, но нищо не се е разбъркало. Реално това не е цялата формула,
Но за тези, които... Аз ще направя отделен клип. За тези, които искат да почнат да ходят по състезания на Рубик, това изпълнявате половината формула. Сега хващате след от тази страна, оправяте огледално от другата. 2 пъти надолу на така. И ето в случая, ето това искахме да обърнем, нали така? Така, вече сме го обърнали. Но в случая, ако искате да сте по-бързи, обръщате, правите само един път формулата и някой ще ви се обърне. Ето, сега завъртаме насам, то да бъде отляво. Така, сега, пак формулата за разместването. Хоп, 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 хоп. Пак не стана, пак я правиме, докато не си дойде на място парченцето, ъгълчето. Така. О, ето, дойде. Така, сега искаме да го обърнем. В случая, това е за другия клип, го казвам просто. Няма как с половин формула да го обърнете това. Защото, ето, ако направим половин формула, сега ще ви покажа. Ето. В случая се разместих. А ето я цялата. Ето и става нормално. Става една двойка. Сега. Ето, сега я показвам бавно. Сега в случая, ако жълто сочи към вас, трябва да я направите 2 пъти формулата. Тоест, нека да започваме. И пак казвам, от дясно трябва да бъде. Така. Хоп. Хоп. 2 пъти. Сега, огледално от двете страни. Пак. Сега я показвам малко по-бързо. И ето. Сега, тук вече наистина ви искам цялото внимание, защото това е може би най-трудната формула за реденето. За начинаещите според мен ще бъде малко по-трудно да научат, но с практика ще я научите, аз вярвам във вас. Така, обяснявам какъв е случая. Така, при някой може да е станало по този начин. Но при други ще ви покажа как може да е било станало, защото има и втори вариант на тази ситуация. Не на същата ситуация. Ето, виждате, това не си е на място оранжево и зелено. А тук изобщо не е оранжево. Тук е червено. Тоест, тук е червено и зелено. А тук всъщност е оранжево. Тези двете трябва да им смениме местата. Как става това? Внимание! Хващате ето така купчето. Виждате ли? Хоп, ето така го хващате. Хващате напред, насам. Пред, насам. Сам, напред, отзад. Напред. Така 2 пъти. И връщате. Ето така. Сега тук нищо не се е разместило, нали така? Тук се е разместило, което е супер. Сега стигаме ето този случай. В момента жълто сочи надясно, т.е. ще изпълняваме един път формулата. Не дългата. Сега, ето, само хващате от дясно. Така. И огледално. Малко по-бързичко. И това беше. Сега ще направя и друг клип, в който ви показвам точно как по бърз начин, ако искате. Но първо се научете да редите купчето, 2 по 2, да го редите поне за 1 минута. Ако станете и по-бързи, там 30 секунди, това ще бъде много добре за вас. И ще направя друг клип, в който ще ви покажа как по по-бърз начин да
редите копчето на Рубик. Това копче, 2 по 2. Това беше от мен за сега. Ще кача и друго видео, в което ще ви покажа точно как да почнете да редите по-бързо и да имате, и ако искате да почнете да ходите по състезания. Ето, това е. Ще кача и други видео, в което ще ви покажа всичко, абсолютно всичко, което знам за по-бързи нареждания на 2 по 2. Това беше от мен. Чао и до нови срещи. И пак ви казвам, ако не схванете лойката на редене, гледайте пак отново и отново, докато не схванете. Аз, когато почнах да се реда, изгледах един клип над 50 пъти. И така. Добре, това беше от мен наистина вече. И ви пожелавам лек ден и да се научите колкото се може по-бързо да го редите. Аз пак казвам, ще кача клип, в който показвам как да го редите много бързо. И също така, трябва да ви почнат да станете така, такива бързи движенията, за да можете да свикнете. В смисъл, трябва да свикнете, за да може... За да може да ставате и по-бързи, нали? В случая е така. Хоп. И това беше едно мое бързо нареждане. Това беше от мен. Чао и дано да се видим някой друг път.